кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. И здравейте всички от Vivox 7, аз съм Верум 961. Иначе ще скъсвам да цъкам на Half-Life. Само на мръта музичка. А, на New Game цъкам, защото няма какво да ме таковат. Но ще тук ще я пускам, за пръв път я пускам! Да! И между другото, днеска Half-Life е много ефтин. То аз точно днеска го взех, де. Много, много добре. Не мисля, че съм се прецакал, защото струва 1,74 евро, което е близо некъде към 2,50 наши пари. 2,50 това е един бургер от шеф. Така че, много добре. Мислях и да си и някой друг Half-Life. Аре, what for? Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest. Аре, бе, о, ще паузирам тук, е. Окей, ето го. Почваме. Още малко може би трябва да го разпочваме. Надпхината ми е писал. В Steam, ми даме жълтето, вижте, че през Steam игра. И бе, кой на линия? Blight 7 го няма. Ха! Ха! Добре. Виктор Антонов. Звучи доста българско или руско. Това са имената на тези деца при игра, сигурно. Не ми е. Ай бе, хината, сега си ми писал, ай. О, гай. Вот това, аз си го цъхвам това, но не. О, гай, ми се тя е! Ти си букуга е. It's all I have left. Are you the only ones on that train? All right, that I elected to establish my administration here. Окей, продължавам от тука. Бързо минах от там, всеки случай. Това за какво става, просто тука не знам. Чакай, го влича тия малко че път. Тай бе, те не се чува са. Мерси бе. Мисля, като скачам да се движим доста по-бързо. What the shit? Окей, моля просто не остава. О май гад, бе, от тук е! Идем, е плешив, спокойно. This must be a mistake. I can stand a relocation coupon just like everybody else. Идваме спокойно, брато. Моля те пречукам са. Идваме, не? А какво ме гледа, бе, гледа? Ало, Дарт Вейдър! Що ме заведе тука, бе? About that beer I owed you. It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with civil protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota. Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test. Sorry, Doc, but look who's here. Great Scott! Gordon Freeman! I expected more warning. Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect. Well, Barney, what do you intend? I'm thinking. Това е Half-Life, а не е турски сериал. Аре ще ползирам, докато почне нещо интересно. Окей, май започва купона. Къде сме сега?
О, яко мога фащам обекти, макар че не ми трябва много, но... А може и да ми трябва. Добре. Ето ме, идвам. Аре, не мога го пусна обекта да падне плюд. Яко. Аре. Как да излезе от тук са? Една туха четворка. Е, са какво е, аро, отворете ми, бе. Афаре, бе. Аро, отваре, бе. Аре, бе. Отваре, отваре, аро, отваре, бе. Аре, бе. Да, врата на боска, бе, аро, отваре. А, ето, бе. За зарежда някакви глупости. What the shit, бе, аро, отваря се. Окей. Не мога да се отвори, защото има катинарче. А, катинарче. Окей. Okay. Това изглежда се опасно. Какво викаш? Добре, бе, спокойно. Ще взем само на кафе. Майк. Мръдни, бе, брато, бе. Мръдни ще, бе, майк. Добре, спокойно. Не е видно нещо си. Ще е майка. О, умри, бе. Умри, бе. Бокук, болък, бе. О, излезах. Йес. Слава Богу. To address the anxieties underlying your concerns rather than try to answer any question you might have seen on the ever. As a quite deal of Half-Life. This simple fact has requires radical rethinking and revision of our genetic imperatives. It also requires planning and forethought that run in direct opposition. Не ме бива нещо, аз не ще имаме. What the shit? О, ма. Кво сте? Аз съм Гордон Фриман, пичове. Е, лате, качвам се нагоре. Тирох някаква... Но къде подявай сама за някой, моля ми как? Не знам къде се намирам даже. Не разбирам смисъл от Half-Life, бе. Добре, защо се зарежда всеки път, когато отварям врата? Значи сигурно има някакъв път на тука. А, фали тука. Абе, не мати ту, бе, аре, затваря го. С колело ще метнем. Добре, продължаваме на тука. Не мога да се отвори това. О, what the shit. Тяло, майка. Ще знаеш, кой ще направи телевизора, бе. Ето, кой ще го сложи. Ай, какво гледате толкова, бе? Ей, Букук. Can't take it anymore. Everything's gonna be okay. What are we going to do? Тук просто нещо тия са лошите, май. Очевадно. Не разбирам много голям смисъл. Нямаш трябва само... Нямаш трябва само с смисъл. Ала така, бърли.
Мръдни, бе, Буку. Леле, ако имах някакво оръжие, то знаете ли какво ще му причина, бе? Идвам. Бягай! Гонът ни е! Добре, значи съм нацелил правилния път. Само че не ще забива. Тук екшен филм правим, а нещо нещо мислите невъзможно става. Айде бързо нагоре, брат, подавай. Правим тук. Into the roof, come on, nigga. Айде момчета. Бягаме. Тук нещо бързиаростни Рио де Жанейро. Мача, какво ме стреляш, бе, нещастник? Те ме стрелят вече, бе, бат и дръж. Трай, вече няма връщане назад, бе. О, шит, гъджа съм. Нищо не виждам. Dr. Freeman, I presume. Oh, Fostai. I better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way. Имаш ли телефон? Дай ми номера си. Dr. Kleiner said you'd be coming this way. Да, да, да. I don't think it occurred to him that you might have a map. Easy. I'm Alex Vance. My father worked with you back in Black Mesa. I'm sure you don't remember me, though. Добре, ама дай да видим тук нещо. Man, a few words, aren't you? Аре, не може тръгваме, бе. Уху, вече не съм самотен. Remember him from Black Mesa? Your old administrator. Don't get my dad started on Dr. Breen. Това по причина хитър нека. Through here. С тебе идвам. Забива отново, т.е. зарежда. Това най-мразва в Half-Life-а. През 2 секунди зарежда, фото и да направя. Funny you showing up on this day in particular. Запазих си снимката в стима даже. Аре! Що не са те моделирали по-добре, да изглеждаш по-добре? И какво фрирам? We've been helping people escape the city on foot. Yes, мога фрирам. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way. Here, let me buy you a drink. Oh. Oh, and by the way, мамкът. Nice to finally meet you. Oh, има ачивменти! Yes! Отключил съм някои ачивменти, иначе. Ето вече има чиманти в Сима, в Half-Life. Ето ги, три чиманти. Добре. Не, три бе, едно чиманти. Ламар! Come out of there! Uh-oh, everything all right, Dr. Kleiner? Oh, hello, Alex. Well, almost all right. Ламар has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness, Gordon Freeman. It really is you, isn't it? I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker. А, брат, какво ми пречи тук, е, вече заребям тази маска, е. Dr. Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. Нещо много готино спрещ, доктор. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alex has just installed the final... Ей, хакер, гледай го, е, мали, бега тук, е. Е, радвам се, че гледахте тоя клип. Ако искате още такива глупости да правя на Half-Life, добре, ще снимам. И мога да снимам и на Orcs Must Die, така че виждам.